Здравейте, аз съм Бети Методиева, вие гледате Music Space TV. Днес се намираме на промоцията на новата песен на Софи Маринова и устата Режи го на две. Какво предстои, какво ще видим, ще чуем песента за първи път и разбира се кои са гостите на промоцията, предстои да разберем. Добър вечер, скъпи партньори през годините. Благодаря ви, че сте тук. Това, което искаме да споделим с вас тази вечер, е просто една голяма радост. Точно в момент, този момент, аз искам да представя пред вас най-усмихнатата, най-щастливата и най-очарователната жена тази вечер. Дами и господа, аплодисменти за Софи Маринова! Да сте живи и здрави и на здраве, кълпазани такива. Екшн! Айде, режи го на две!